Трябва ни нова числова процедура, която е трудна в едната посока, а в другата – лесна. Това ни води до модулната аритметика, позната още като часовникова аритметика. Например, за да намерим 46 мод 12, можем да вземем въже с дължина 46 единици и да го увием около часовник с 12 единици, който се нарича модул. И мястото, на което въжето свършва, е решението. Затова намираме, че 46 мод 12 е 10. Лесно е. За да работи това, използваме за модул просто число, например 17. След това намираме прост корен на 17, в случая 3, който има важното свойство, че когато е повдигнат на различни степени, решението се разпределя равномерно около часовника. Числото 3 се нарича генератор. Ако повдигнем 3 на всяка степен хикс, решението може да бъде всяко цяло число между 0 и 17. Обратната процедура е трудна. Да кажем, че е дадено 12. Намери степента, на която трябва да се повдигне 3. Това се нарича задача за дискретен логаритъм. И така имаме еднопосочна функция, която е лесна за изпълнение, но трудна за обратно изчисление. Дадено е 12. Трябва да опитаме по метода проба-грешка, за да намерим степените. Колко трудно е това? С малки числа е лесно, но ако използваме модул на просто число, което е с дължина стотици цифри, става непрактично. Дори ако имаш достъп до цялата изчислителна мощ на Земята, може да отнеме хиляди години да минеш през всички възможности. Затова силата на еднопосочната функция е във времето, което е необходимо, за да се обърне. Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фондация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.